Здравейте, приятели! Днес ще правим хартиен самолет от този тип. Много е добър, изпитал съм го, правил съм много пъти от него. Много е добър, защото заради тази тежест има много хартия в носа и тя много го стабилизира. Тук стабилизатор има допълнителни и това ето тук изкарва въздуха нагоре, допълнително го стабилизира. Много добър е за тия. Така, за да го направите, първо ето така. Взимате два така, ето така, като нормалните. После след като сте направили така, се е получила една линия тук. Аз съм си направил предварително някои от тях, на първите няколко, защото са много бавни и да. След като сте получили тази линия тук, взимате този край и го сгъвате ето тук. По линията, която сте направили. И втория същата работа с втория. И докато държите ето тези тук, понеже малко са... ако ги пуснете и направите така, ще се застъпят. Докато ги държите, това го слагате тук. Ако нещо не е наред, ето тук го изправяте. И пускате чак, когато вече сте затиснали с другата ръка. Ето, видите ли? Ето. И другата със същата работа и с другия. Ето това трябва да се получи като нормалните. И сега разликата от нормалните, че не се прави така или така е директно крилата, а го обръщаме и този острия ръб го сваляме долу на чертата, която се получи от първото сгъване на листа е така. Долу по чертата и го сгъвате. После, когато сте го сгънали, пак го обръщате ето така и правите ъглите ето така, като в началото, само че в доста различна форма са в момента. И ги сгъвате. Ето. Ето и правите така. Трябва да ви са доста плътни и хубави, защото това е една от основните сгънки. Ето. И сега го обръщате. И виждате как се е получил един триъгълник е тук. По който като го сгънат, то не може да го отгънете до съвсем първоначалната му форма. Това отгъвате колкото е възможно, колкото позволяват тези. Ето. И сте почти готови. Както сте го сгънали. Така. Изправяйте го. И правите крилата. Може да експериментирате с най-различна площ на крилата. С малка, с голяма. Аз предпочитам така площ някъде с средата. Да има хем добра площ за хвърляне, да прави и това. И за тук да има хубаво. И по същия начин копирате направо от предното крило. Гледате напълно да се застъпват, да няма нищо. Напълно да се застъпва всяка гънка. Той на практика в момента е готов, но за да лети малко по-добре, идва малко по-трудната част, този ъгъл го бутате напреде. Виждате ли как се получава? И се получава ето тази гънка, ето тук. Тази тук е малко по-голяма, самия самолет е малко по-голям, не знам защо. Крилата ме ги направих по-големи.
И отново го сгъвате така, за да направим стабилизаторите. Те трябва да са насочени, тази част широката трябва да е насочена навътре, към ето тук, е тази част. Ето е така да стане. И отново, като с крилата, копирате, да може да се стъпват и винаги на практика е готов.